Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Боби и виждате, в миналия епизод бяхме четвъртия, днес сме пети левел. Пети левел, пети епизод. Не знам как стана. Да, качих ги и едно и две. Скоро трябва да се появят. Така, low health, имаме човек на low health. И едно population grew, човека, петия човек се казва Двойн, не го знам. Така, взехме книга! За Климбър! Взехме книга за Климбър! Яко! Swordman, Miner и Smith, Archer и Cook. Това ще запазим тази книга за Климбър, защото той е Cook, което е добре. И сега ще направим, нали, както от миналия епизод, кукин пот, защото имаме цели 8 айрон. 8 айрон, сега ще ушкадим. И едно кристалче. Needly Crystal. Craft 3. И вече може да направим Campfire Kitchen и Mixed Green Salad. Как се прави Campfire Kitchen? И трябва ми кол. И едно wood. Това после. Сега ще хода да изкопая кол. Аз съм вече дал, както в Майнкрафт колал. Аз вече съм дал задача. Извинете за бъга. Извинете за бъга. Съжалявам. Аз вече съм дал задача на тези моите да копаят. Защото намерих нещо, което доста ми прилича на нещо. Кристал, диаманти или нещо от сорта. Но това за времето си. Сега да видим какво са ни донесли нашите герои. Така. В тези айтеми имаме 20 арт и не знам как да го изхвърля. Хайде. Така. Ето го единия, новия Двойн. Нещо си. И ето Needle. Какво е Needle? Изобщо не знам. Така, сега ще направя с последните си 2 Iron Nails и то 5 Nails, за да може после да направим бъкет. И става бъкет. Вече мога да направим врата! Бегай се, става бъкет, беше направя врата. Скоро ще мога да направим роуп и оттам wooden bow. Вижте и Fire Arrow. Signed, Simple Fence, Wooden Armor, Clay, идеално, Steel, Lancet Window, Metal Wheel, вагонче! Скоро ще може да направим вагонче. Barrel и Iron Pickaxe. Така, и все още не разбрах как да построя онова. Няма значение. Готови сме. Имаме найл вече. Бакета се прави от 3 wooden planks и едно найл. Служете го, бе! Човека не знае и защо какво прави. Така. Лок ли? Къде е това лок? Лок веднага да ми се предостави. Лок. Нямам лок, пише ми 0 лок. Мазници. А къде ми е пот? Също. И пот и лок ги направих. Къде ми е пот, бе? Ала. Веднага да ми се предостави пот. Пот, това е пот е нещо. И къде е за Бога? Вижте тук тия гробове. Паметно загиналите. Тези още са ги изкопали, пак амо ли да съберат. Събрали са, трябва само да копаят. Копайте, де! Събрали сте всичко, копайте!
Духче! Гледай ги! Гледай ги! Копайте, бе! Простати! Какво ми се хилиш, бе? Какво ми се хилиш, бе? Само не ми карайте да атакувам, бе! Вижте го. Подмолна усмивка. Дразните. Вижте го, вижте го! Вижте го! Какъв подмолен нещастен мазен. Уоу, трябваха ти само 4 неща. Още една руда, нова, като тази, само че малко в по-дребни варианти, но мисля, че ще е нова руда. Трябва да си разширя къщата. Почваме да си разширяваме къщата. Нямаме достатъчно. Така, вратичка. Туп. Имам 2 луден хач. Едно лог бридж. Торч, слайм торч, roof of leaves. Така. Bed of leaves, wooden chair. Аз ще направя wooden chair, за да мога да мина таска. И крафт 3-то, за да мога да взема нещо. Къде сте, ме, планкси? Ето. Тя пътре. И все още не разбрах къде ми отидаха тея. О. Знам, че за червени трай. Той прави чера, смита. Така, о! Няма ли вече останат зелени? Няма. След малко свършвам. Само да ти кажа. Сега, след като направи този чер... ще пропука, няма значение. След като направи този чер, то ще свършвам епизода и ще се видим на 6-ти епизод. И всички се питат какво му е на тема. Всички казват, че няма ядене. Знаеш ли защо няма ядене? Защото нямате айрон. И знаеш защо нямате айрон? Защото ето пак се бави. И никой не иска да... Какво? You're under attack? Кой го under attack-наха? Ареса. Защо го биеш? Защо го биеш? Бидухчето. Видях, че съм under attack, бе. Биго! О, биго. Семи. Този Смит кога ще го направи? Това е Грейн. И се прави от незнайно нещо. Нейл, Нидъл, който не се прави от нищо. И Лудендор. И мисля се малко да приключвам. И даже направо ще приключвам. Не забравяйте да следите канала. Аз ще качвам още доста клипове. Той вече да път да се отсече. Затова сега чао, до следващия епизод.